Много пъти съм ви казвал, че инфраструктурата, като се изгражда, заводите идват след нея. След малко ще пуснем и Марица единия лот, другия, знаете, бавиме го само докато археологията свърши. Но в рамките на месеци ще стане готова. Всичко това, което се произвежда тук, ще отива за Турция, ще отива за Европа. Отива с какво? С камиони или с влак. В момента, които не са били, да ви кажа, на Свиленград, ЖП линията, която изграждаме, за близо 700 милиона лева съоръжение. Огромно. Защото Истанбул направиха тунел под Босфора. Ако няма нашата ЖП линия скоростна, все едно нищо не се направи. Същото е и за Марица. От 35 години се говори за Марица. А тя е от Стара Загора, ще ходите до Истанбул, събота и неделя на кафе. За 2 часа. Така че това са огромни инвестиции, които, забележете, българите даваме само между 10 и 15% от тях. Всичко това е на базата на нашите европейски партньори. И трябва да сме големи будали да не се възползваме до 2020 година от програмите. Затова съм много доволен, че правителството в пълния си обем изпълнява всички европейски програми. Използвам случай от министър Лукарски, тук е неговия заместник, но знаете, че днеска и най-големия музей открихме в София. Трябваше да останат и там колеги. Желая ви много успех и така се прави и се вдига икономиката. Затова и този ръст от началото на годината, защото има заводи. Има заводи, има работни места, има и такива прекрасни работници. Сега съм говорил тук с началниците за тези добри думи, които казахте, да, с реклама, по една премия да ви дадат, за да се знае, за какво са тези ръкопляскани. Иначе малко ще стане като на партийно събрание. Така че директора после малко така да подходи към хората с отговорност, господин посланник и всички колеги. Извинявайте и за закъснението. И казах, от 11:30 беше в София и нямаше как да пропуснем едно от двете. Затова да работите безаварийно. Браво на кмета, че е осигурил необходимото тук да се строи. И виждате, завод след завод идват. Не случайно римляните са правили пътища. Не съм го измислил аз това. Направиш път, те сами си идват след това. Най-ниските данъци в Европейския съюз, какво повече за инвеститор. И най-хубавите работници. Мерси.